Как да е проблем? Комарела си е комарела, всичко му е наред. Да, ама дали върви на олио? Така. Върви, разбира се, всичко му е наред, да. Чакай да ти дам брата, само че той разбира повече от тези мотори там. Конумрел и другите да те пита. Ето. Виж сега, аз слушам тук разговор, защото много ни е важно колата да може да вари на такос. Значи, предполагам, разбираш, слага се там един филтър. Ти пробвал ли си да вари на олио? Не. Ами че тогава как знаеш, че ще вари на олио? В смисъл, то е много важно, разбира. Ние имахме един такъв, нещо му сайба майката, човек направо го фърлихме тук в един язовир, ма не казвай, нали, защото сериозно е положението. Да, трябва ни, защото имаме 3 овце и ги возим в него. Разбираш ли ма? И трябва ни широка, голяма мъжка кола. Значи, идвате, взимате тази кола и готово. Ама, трябва ни да вари на олио, защото ние движим само някакви животни в тея. Значи имаме една S-класа на дизел, пак сме направили тъй от S 2006-та. Имаме едно БВ. Да е пробвал и няма и да е пробвал. Ама той е много ефтин, по принцип. На нас ние, защото ние имаме 20 декара с такос. Разбираш ли? Не. Значи виж сега, то първо е по-икономично, както е. После литър олио е 1 лев и нещо. А и на нас не излиза на 60 стотинки. Защо да не дейте, бе? Не може да стане. Защо с такъв груп? Кога ще се видим? За колата да пробваме. Да пробваме. Аз съм такъв малко по-първосигнален, той брат ми е по-дипломатичен. Тъй, къде в Кърджали се намира? В града. Ние сме били в града, ама там има много къщи. Като дойдете ще ми звъннете, аз ще ви кажа къде съм. Добре, утре по някое време ще дойдем. Брат ми има една оферта, много добра. Той понеже работи в Елдом Инвест и продава бойлери. Искаш ли бартер за бойлер? Голям хубав бойлер. Дейва. Нище. За дърва? Два му трябват. 18 кубика дърва. Той на газ. Газови, да. До 2 години гаранция. 2 години гаранция, как ти звучи? Добре. Окей, пишеме ти утре на СМС, като дойдем, защото, нали знаеш, като карам не мога да говоря. Добре. Айде. Беше ми много велико да говорим с теб. Не мене. Айде, чао. Голям поръст. Ама то знаеш, че тъшак и си продължаваше е така за фъна, бат. Дейва идиота му. Той каза, че окачи в YouTube, братле.